Добър вечер! Благодаря ви, че сте тук на този прекрасен фестивал, тази атмосфера. Ние сме една специално сформирана формация за този фестивал. Всички сме свирили по-отделно заедно, многократно. И много съм щастлив, че успяхме да се съберем, макар и краткосрочно за този фестивал. Ще свирим тази вечер някои мои композиции, някои на господин Недялко Недялков. И те се въртят в този дух, както вече забелязахте. С единия крак сме малко на запад, с другия сме по-тука в Тракийския регион и малко по-на юг слизаме понякога. Към Босфора. Към Босфора. И сега слезем всъщност малко по-към Босфора с една композиция на Недялко, която се казва Мустафа. Всяка прилика с някои герои е случайна. Thank you.
Тази песен е свирена от 13 години от една друга група, която се казваше Икадем, но гаранционният срок изтече бързо. И много хубаво, че свиренахме тази вечер заедно в този състав с Боби, с Игор, с Константин, с Владко. Следва една композиция на Владимир Карпаров, посветена на неговата съпруга Камелия. Казва се Камелино хоро.
имаме лек технически проблем. Усилователът на баса не работи. Това не е за ръкопляскане. Сега ще се оправи. Може ли да го мютнете само? Ще използвам, да, сега да разкажа нещо. It's back. Кажи го, кажи го. И въпреки това аз пак ще разкажа нещо. Някои от тези парчета, които слушате и композиции наши, са също така издадени на компакт диск, колкото и това вече да не е модерно като формат, но все още, слава Богу, има и такива звукови носители, които се намират на онази масичка там, при, в дясно от нас, в ляво от вас. Единият диск се казва Антихипокресил, на който това беше и първата композиция, с която започнахме. А сега ще изсвирим една съвсем нова песен, аранжимент, която е на новият диск, първият дебютен албум на група Global Can, в която участва Стоян Янкулов и Пепи Миланов, също така Недялко Недялков. Това е проект по идея на Недялко. Казва се песента Очи Очи, една родопска песен, която по принцип е в изпълнение на Тима Недялкова, една от най-добрите наши народни певици, изпълнителки и преподаватели на тази музика, съхраняваща я. И сега ще чуете инструменталния вариант, а който желая мога да си закупи и дискът на Global Can или на Антихипокресил. Само ще добавя, че в диска на Global Can има и още две певици, Богдана Петрова и Марта Мавроиди от Гърция. Музиката е интересна, както и в Global Can, така и в Антихипокресил. Така че оставяме на вас избора. И сега родопската песен Очи, очи, пусти очи. Да. И ще помоля за малко повече саксофон в монитора. Thank you.
Благодарим. Това бяха очи, очи, родопски очи. Много съм щастлив. Искам да представя тези музиканти по моя си начин, може би, кратък. Това беше краткото представяне. Игор Спалати се познаваме от известно време. Той също живее в Берлин. И един от най-добрите и търсени контрабасисти изобщо, не само в Берлин, изобщо в Европа. И съм много щастлив, че той успя да дойде тук. И с него тази музика звучи по невероятен начин. Игор Спалати! Човекът с 88 клавиша, които хич не са малко, но за него са като едно цяло. Константин Костов. И както се казва на английски, the master of the groove, човекът, който може да звучи като много други добри музиканти, но по много свой оригинален и убедителен начин. Всъщност много е комфортно и лесно да се свири с него и креативно. Борислав Петров. И човекът, с който аз винаги съм се вдъхновявал и продължавам да се вдъхновявам от него. И за всичко съм много благодарен. Те нещата са, надявам се, взаимни. И се надявам за бъдеще да продължаваме все така, да се вдъхновяваме и да създаваме нова музика. Недялко Недялков. И сега следва едно парче, което се казва Татар Пазар. Това е старото име на Пазарджик. Татар Пазарджик. То е инспирирано така, защото моята съпруга от този край и аз трябва да се подмазвам. Затова да, Влади и той одеве се подмаза на камелия и аз така се подмазвам. Няма значение, музиката е нещо, което не е нужно много да се обяснява с думи, тя трябва да се свири, така че свириме Татар Пазар. И да започваме. А също, да, може би тук е много важно да споменем и поканата, която ни отправи Венци Благоев, организатора на този фестивал, директора на този фестивал, и той даде и идеята да се съберем заедно. И всъщност му благодарим за това, че ни предостави това удоволствие. Надявам се то да се предаде и на всички вас. Благодарим ти, господин Венци Благоев. Thank you.
Thank you.
беше една композиция на Влади Карпаров, която се казва Gypsy Smile. И всъщност това беше и последното парче от нашата програма. Благодарим ви много. Игор Спалати, дами и господа. Това, което той направи, не мога да го направят много хора по света, да отиде да продава краставици на краставичари. Специален аплодисмент за Игор Спалати. Невероятният Борислав Петров. Борислав Петров. Константин Костов. Новият скъп приятел на Джаз форум Стара Загора, който се завърна тук отново при нас. Константин Костов, Мюнхен, Враца. Хасково. Хасково има джаз фестивал по-стар от нашия, обаче все пак предпочитания фестивал. И сцена, Стара Загора. Те свириха миналата година в библиотеката. Недялко Недялков от Хасково. Първият кавал на националния фолклорен оркестър в радиото. И човекът, когото имитират не само в Берлин, а дори и в Франция, както чухме, възпитаникът на френската гимназия, този път от София, и на консерваториите в Хамбург, Берлин, дори и София. Владимир Карпаров! Благодаря ви. Те ще продължат да вечерят, да пият и да свирят в ресторанта при Кмета, където са нашите джем сешени. И вие ще продължите да ни слушате. Много се радвам, че останахте тук до края на тази вечер. Ние наистина малко по-късно почнахме и тъй като времето предлага да се слуша по-късно. Благодаря на Филип Иванов, не Димитров. Филип Иванов, който спаси контрабаса от заглъхване с една специална хитрост. И така, утре вечер очакваме Димитър Карамфилов, очакваме Майя Нова, Франческа Тандой, Даниеле Кордиско, Любо Цанев и всички вас. Благодаря на Община Стара Загора, Контур Глобал, Марица Исток, Алесандро Морето. Благодаря ви. Приятна вечер и до утре.